Здравейте отново! Продължаваме с нашето пътуване по малките шосета на източната част на Сърбия. Това е епизод 4. В края на предния епизод ви показах как в Църна Трава завихме по едно мостче наляво към Предеяне, вместо да продължим направо към Своє. И сега ще превърта докъдето свърши предното видео. И от тук шосето от начало е окей. Все едно сме си в България. Доста прилича на шосето към Копитото, примерно. Но в един момент, след малко, ще се превърне в горско пътче. Сега през това време, така че ще си караме бавно из красивата гора. Ако искате, останете. Смятам да барборя в това видео. Няколко приятели ме питаха, що съм решил да пускам видеа с цели шосета между точка А и точка Б. Не знам. Замислих се, кой ли ще го гледа това. Обаче в крайна сметка аз съм изпитал някакво много голямо удоволствие да мина по това шосе. От друга страна, замислете се каква е вероятността да попаднете точно пък на това место, освен ако специално отидете да минете по това шосе. И на някои хора може да им е интересно, гледат си природа. Между другото, има някои хора, дето обичат да карат бързо. Виждал съм такива групи към Лакатник по шосето, които всяка седмица си карат все по-бързо по това шосе. Ако хареса някое шосенце в Сърбия, като онова с трен за завоите, могат да го изучат, както изучаваш писта. Мога да го гледаш няколко пъти и да запомниш горе най-неприятните завои, къде да ги очакваш. От друга страна пък, освен разходката, дава възможности да си размишляваме по някакви теми, което смятам да пробвам в това видео. Макар че не знам как ще дойдат хората да гледат, защото те няма да как да знаят, че си говорим в това видео. Както и да е. Това ми е обяснението, що пускам цели шосета. Примерно всичките проходи в Стара планина, там 5-6, които са отворени все още. Може да си го видиш прохода. От Троян Карнаре или Карнаре Троян. За цялото пътуване една кола не срещнахме и е сега тук на стеснението. Познайте. Това, което ми хрумва днес да споделя с вас е, много искам да ви говоря за въображението. Значи въображението според мен е една от най-големите човешки способности и много велика сила е въображението. И всъщност въображението ни прави хора, според мен. Когато режисирах, примерно, с хора с голямо въображение или с актьори с голямо въображение, се работи много по-лесно, защото те някакси си представят как ще направят нещата и после те им се случват по-лесно. И въображението всъщност участва в много аспекти. Дори добри менеджери, които планират, това също е въображението. Той си въобразява как ще си подреди нещата и те му се получават обикновено. Или не му се получават, защото така Вселената си върви, нали? Но човешкият мозък е много силен орган. Сега не знам дали се съгласите с мен или не, но много хора вярват, че човешкият мозък може да образува реалност. Тоест, колкото повече хора вярват в едно нещо и то се превръща в реалност и ние го изживяваме. Така че въображението е една безкрайно голяма сила и е хубаво да го развивате и в децата си, и въобще младите хора, защото според мен това висене, нали, в YouTube и в TikTok и тия допитвания до изкуствените интелекти за всеко нещо и за всяка картинка ще доведе до загуба на въображението, може би. При всички творци въображението е изключително важно. Детското въображение. Децата идват с огромно въображение и обществото им го унищожава. Ето, примерно, дори се замислете в български език. Ти какво си въобразяваш, бе? Което е изключително отрицателно и негативно, нали? Ми си въобразявам каквото си искам. В смисъл, имам си безкрайно въображение и си въобразявам. Каквото ми харесва. Така че въображението трябва да се тренира това като мускул. Идваме с него и го унищожаваме и го оставяме да си замине като растеме, а детското въображение е огромна сила. Сега най-лесното упражнение, което се сещам да дори се изучава е като пътувате някъде или като сте седнали на една пейка, се опитайте да си представите това, което е около вас, как ще изглежда в 4 различни сезона, да кажем. Това е най-първичното упражнение за развитие на въображението. И не знам защо точно тази тема подкарах, защото тя е, общо взето, е много важна. Защото за каквито и теми да си говориме, те само
си представяме. Тоест, представяте ли си, че има извънземни? Представяте ли си, че има Мандела ефект? Представяте ли си пълния дет си представят, че Земята е плоска, какво си представят? И така, с въображението може да си говорим на всеки теми и да не се стряскаме един друг, нали? Или да не помислите, че съм някакъв абсолютен откачалник. Не, просто си въобразяваме какво, ако е така, нали? И само да се върна малко назад, защо смятам, че въображението ни прави хора. Когато имаш добро въображение или си го тренирал, или го ползваш постоянно в работата, във всяка една житейска ситуация можеш просто за части от секундата да си въобразиш как се чувства другия човек. Тоест в офиса, в къщи, в задръстванията. Когато някой побесне срещу вас, може да си представиш на този човек какво му е. И вижте сега на Джони какво му се случи. Сега, ти си го представяш, не знаеш дали наистина е така, но неговата мотивация много бързо можеш да си дадеш някакво осмислене на нещата, защо така се случи и защо така реагира този човек, което води почти до емпатия. Тоест ти много по-лесно можеш да си представиш от срещния човек в дадена ситуация какво е почувствал дори. И ето тук на това разклонче тройно започва горското шосенце, т.е. свършва шосето, което прилича на шосето към Копитото и започва горското шосенце. Начало е все още някакъв асфалт, но много бързо настилката се превръща в нещо изсипано. Тоест, пак прилича на асфалт, тъмно е, не е бяло като чакъл. Като необработен асфалт е доста дълбоко, значи отдолу има дупки, коловози, пукнатини или каквото там е имало и са минали и са го засипали с някаква настилка, която не е обработена, не са го асфалтирали, не е минало валяк, просто са изсипали ни камиони с някаква настилка. И са на Джони Хондата е с по-дебели гуми. Не сме обсъждали как се е чувствал, обаче на мен доминатора ми и двете гуми направо затъваха. Имаш чувство, че по 10-15 см гумите сти в това черно нещо. И мотора си се, нема караш прав или седнал или бързо или бавно. Гумите се уриват и той почва да се влачи като лодка на къде си иска предницата. Сапа защо спираме? Трябвало е да вземе. Спряхме, защото Джони се усетил на Google, че всъщност се забиваме по някакво незнайно шосенце и трябва да продължим към свое още в църна трава, но решихме да продължиме и да видим какво ще ни се случи. Позабавлявахме се 20 и няколко километра, близо 30. Не знам дали да го оставим цялото нещо, защото е много минути. Тук 30 минути караме по едно и също завойчета наляво надясно. Има някои по-интересни места. Може би просто ще изрежа по-красивите гледки и по-интересните завои. Или пък само да отрежа места, които са така по-силно се забелязват тези влаченици наляво надясно. Но да си довършим темата за въображението. Сега това нещо в драматургията е много важно, защото ти за да направиш един хубав сценарий, трябва да можеш да си представиш всичките герои какво чувстват, какво мислят и защо постъпват по дадения начин. Затова гледаме пълни глупости, нали, по повечето филми, защото героят така трябва да направи, нали. Ама всъщност като му направиш един анализ, няма никаква мотивация точно тази простотия да направи в този момент и това са, нали, тъпите моменти в някои филми. Няма да казвам каква народност. Така, и въображението всъщност ви помага във всяка една житейска ситуация. Примерно, няколко побеснява и ви обижда, мога го питате, човек, добре ли си? Гарантирам ви, че абсолютно просто ще блокира нещата за момент. Това е като дропа в дъбстепа, хора, дето поудават цели зали и земи тази тишина. Просто въображението е насекъде. За всичко помага много. Ако сте го изгубили, опитайте се да почнете леко да тренирате, възстановете си го. Имали сте го, с него сте дошли, големо е, може да си го възстановите. Сега тук спрях, защото както си слушам много яките песни и не знае как в плейлиста ми влезнали някакви дубли, дет съм снимал последно нещо и някакви актьори повтарят едни и същи реплики с различни интонации по 10 минути примерно и направо не мога да изтърпим това и трябваше да спра да си разчиста плейлистата и ми отне доста време да разчиста всички дубли. Нямам никаква идея как са влезнали те в плейлист, но пък това доведе до друг проблем. Джони се е притеснил, що ме няма.
И човека спрял и се притеснява и даже беше почнал да обръща да ме търси. Дори да ви е затрупало ежедневието с задачки, простоти, грижи, седнете си, въобразете, че сте щастливи за една секунда дори. Вижте нещо красиво около вас и си дайте една доза щастие. Заслужавате го. Сега ще остава още малко от това шосенце и после ще изрежа само ако има по-красиви гледки или по-интересни завои. Тя и камерата в един момент реши, че повече не може с тия чакали. Така че това ще следва малък колаж с по-интересните моменти. Здрасти, Бус. Тук си скукнахме 2 пъти. Взе ми тази дупчица. Тук пък тък му реших да се поогледам и се оказа една дупчица с рохкав асфалт. Да се лазнах. Тук нищо особено, просто отбивка за рейд четене. Дупчица. Не знам защо, ма като видя такива отбивчици, черни шосенца и аз и Додо искаме да ходим там, като съм сам понякога го правя. Спираме. Оп, не знам дали видяхте, ама Джони вратна малко. Ето и тук се просто. Значи ако караш бавно, предната гума се, като караш малко по-бързо, задната гума се. И нема лягане. В един момент не мога да легнеш, защото и двете гуми, да не знам, на места така, караш 10-15 и чакъва тропа, гумите са ми до спиците са оринали. Освен, значи всъщност почти цялото пътуване забравяш за предна, няма трейлбрейкинг, забравяш за предна спирачка, защото просто се захлюпиш. Остава ти двигател и задна и като предобриш някъде скоростта и просто почти изпускаш завойче. Сега може да го удара на контра и да го върна в посоката, дето ми трябва, обаче имам следния проблем, че аз на този мотор съм като дакел. Нали, малко да е някаква дупчица там, къде трябва да стъпа и няма как да го кикна обратно. Просто вместо от земя е въздух и вече ъгъл е толкова голем, че просто си се захлюпвам с Додо и това е. Сега, ако бех с малко по-дълги крака, може и да ми се получи, ама тук си правим еквилибристики. И буташ, нема легане, немаш предна спирачка. Его са. И не знам защо този завой го изтървах почти. Не изглежда така на камерата, въобще не изглежда трудно. Този завой беше жълти панталони направо. Ни да легна, ни да извия, ни да спра. Тук е едно езерце, не знае колко дълбоко, подминахме го и отсреща просто имаше един много красив хълм. Затова го оставам това парче. Тук изведнъж навлезнахме в някакво незнайно селце сред морето от необработен асфалт. Хората си наприли селце. И то някакво много приятно сълце. Сега ето там, онова червеното нещо е застава. Някой от вас карал ли е застава? Докато гледам заставата и щех да си изпусна мотора.
Чао сърце. Тук като видях каква пушилка се дига и викам, трябва да понамалиме, ама трудна работа. Сега това предницата, вижте какво ми прави предницата, просто направо до спиците ми е гумата вътре в това черно нещо. Вземи. Додо вика, аз ще ходим налево. Викам, не, десно. Не бе, отляво сме. Не бе, отдесно сме. Нали, окей. И на места идва асфалт и ти викаш, опри се, засилваш и точно където са завоите не е асфалт. Тук Джони нещо се забави много странно. Просто гледайте какво става. Лашка се. Двете гуми ходят в различни посоки едновременно. Много е забавно. Какво е това завойче, чакълче, завойче, а пък деренцето не е като да скочиш от втория етаж, по-скоро си е като да паднеш от четвъртия, нещо е такова, хич не е хубаво. И не го знаеш, малко да прекалиш скоростта и его са Додо иска да ходи надясно в дерето. Аз викам, не бе, вляво сме, той не бе, вдясно сме. И си сееш както си караш от дясната страна, изведнъж си от лявата страна, просто безпричинно. Чиба бунги. Оп. Сега тук е море от чакъл. Тук си лазнах предницата. Тук в един момент ми беше надясно предницата, па завиваме наляво, като тия бичовете, къде се състезават на чакъл с тия кросовите мотори. Едно време, както беше мотопистата. Взимат с завоите с обратен волан. То лев завой дали ще го изтървеме? Не, то го замахме добре. Го трускаме си, ланчето на една страна, Додо върви на другата. На това разклонче пък за момент реших, че е дошла цивилизацията и се забързах се, обаче не. Не знам защо много по-често имам жълти панталони на левите завои. Някаква фиксация ли е това? Не е да се фиксирам охрастите, ама на левите завои постоянно имам жълти панталони. Тук изведнъж някакво много сериозно наклонче ни се случи и ето го сега, извиняйте. Додо, завиваме. Не бе, Додо, завиваме наляво, бе, човек. Така. Десните, само ако някой камионче или рейсче нещо те оплаши, нали, ти изкочи на осовата линия.
караме с 10, обаче чакъла си трещи отдолу. С леки хлъзгания наляво-надесно. И тук едно интересно обратно завойче. Бая дълго видео стана. Добихте представа дали искате да минете по това нещо или не искате. Дано съм помогнал на някой, ако реши да си прави подобна екскурзия. Следващия епизод ще е направо Владичин хан, който е доста далеч от място, където камерата реши, че повече не е интересно да работи. Там караме бавно, интересно мога да разгледате, обаче не знам защо някакво такова малко отрицателно ми остана чувство от него. Ще ви обясня защо в видеото. Просто и в Индия съм ходил, голем хаотизъм съм виждал, обаче тия пичове просто някакви странни стопове, отварят се врати пред тебе, по шоседето е половин метър широко и някакъв си отваря вратата без да гледа и някаква па си пресича и въобще едно котенце бутнаха или не знам, според мен го бутнаха, няколко пъти съм го гледал в този момент. Не можах да разбера какво точно се случи, защото то се появи на осовата линия, когато го видяхме за първи път. Две коли се изпреварваха и дали та бавната или бързата, както и да е. Така че ако ви е любопитно всичките тия работи, гледайте и следващото видео. Абонирайте се, моля. Ще съм ви безкрайно благодарен да натиснете червения безопасен бутон за абониране. Окей, това беше. Чао от мен за сега, до следващия път.